Кажи нещо. Почваме едно и едно. Този епизод срещу GTA San Andreas. Вижте, ако се навъка как игра. Елате да играеш. Трудно, а? What the fuck? София, квартал Лагер. На 55-годишния Добри и 48-годишната Ветка получава един от най-големите шамари в живота си. Баща й заварва бъдещи и съпруг да се целува с най-добрата й приятелка. От тогава 25 За да отговорите, не може да бъде на себе си. първия епизод. За съжаление, онзи епизод сме загубили и така нататък. Enter, за да загубите Enter, така че ще ви покажа Enter, правите Enter ляво, Enter ляво, правите бързо, Enter, и минавате нивото. Чай по възраст от тази. Правите Enter. Виждате Enter. Вижте Enter. Готови сме. Довиждане с първия епизод. До следващия епизод. Ще се видим утре.